Най-после на плаж. Да, моята приятелка вече няма да им с нас. Как се домъкна от Бургас, където им се домъкна. И вече се отървахме с нея. Все пак ще трябва да излезем с нея на вечеря. Да. Ти да какво извикай без това? Извиках я, защото си мислех, че има нещо съмнително в теб. Накрая се оказа, че няма нещо съмнително в теб. И мисля си, че ходиш някакъв план. Най-накрая може би се каза, че ти нямаш план и аз си извиках, за да си направим план, за да не съм по-назад. Искаш да си направим фотосесия? В принцип, да, но... Добре, хайде! Ела, сега ще ти покажа кой е. Тук е много по-добре, защото... Или всъщност е тук. Виж моята поза. Айде, ох! Тук да се отирам на място. Да, видим. Искаш ли да седнем някъде другаде, например, на слънце или пък... Защото някакви деца си играят на моето място и малко ме нервират. Да, може по принцип. Добре, найде. Ти къде си седнала? На тане, обаче има някакви супер дразнещи деца. И после ще отидем преди мен, например. Ох, човек, толкова се изморява. Много ми се иска да... се легна на кърпата и да се печа.